това. То, как си? Супер. Вие как сте? Дето пръска. Тя се казва Ина. За коя става на въпрос. Мустанга ли е? Не, имам едно клипче в профила, където ми имам една кола и за него ме питат. Аз съм зле. Защо си зле? Ина, не е само с едно Н. Защото нямам приятелки и се чувствам много сама, за това съм зле. Съжалявам да го чуя. Добре, мерси. За нищо. Като и над, но без Т. Да. Как не можа да паднеш? Откъде да падна? От капака? Ма се хлъзнах. Аз добре, че не паднах. Ха-ха-ха. Не е смешно. Правя още 5 минути лайф и го спирам. Че какво диреш там и за клипа? Може ли да паднеш? Мерси за това. Аре. Пустата. Много си красива и вие сте красиви. Аре, ходим някъде да се возим. Не, къде си? Русе. Писах ти, виж, къде си писал? Тука или... Не си писал тук, добре. Може ли да се запознаем с теб? Не. Не те ли натоварят лайфовете? Не. Не ме натоварват, аз ги пускам, за да... Какво направих, бе? За да ми пишат някакви неща и да си говорят, защото ми е скучно. Хора, внимавайте с коментарите малко. Наесна. Чао, чао. Тая твоята приятелка русата е за мен. Не може. Откъде си от Русе съм? Като искаш, ходи пеша. Добре, ще ходя пеша. Аз нямам проблем с това. Да ходя пеша. Зайна казват май. Да бе, да, стана ми ясно. Типа не може. Кое не мога? Ще ми върнеш ли? Ще... Надали не. Как е моят супер? Демек. Няма сигурно да те последвам. Ако те последваш, ще ме последваш ли? Ама аз не следвам всеки. Тия от Русе. Много са опасни. И защо само мен? Буенос диас. Защото не следвам хора, които не познавам. Тя следва момчета... Не следвам момчета с пари. Следвам приятелки и приятели. Къде се вижда след 5 години? След 5 години се виждам... Честно ти кажа, естествено, че е някъде извън Русе.
Ще работя нещо. Или ще уча. Омъжена не. Омъжена до тогава не се виждам. С някой дартаки ще харчи. Не. В студентски град. Не. Не знам. Варна, София. Някъде, където мога да се развия. Че тук няма стане. В той тъпото Русе. Чужбина, Англия. В чужбина не знам. Тия от Русе са голема работа майна. Да. В Англия. Ще се решава след време. Не го мисля. Ще ти питам нещо, за и напитай. Аре бе, чеким. Не от тук. Хубаво. Следваме бе тази. Абе не ще бе този. Момо. Симона ли се казваш? Да. Спирам лайфа, понеже имам малко работа. После отивам на ногти в Симона. Да, Симона Бомбона, която дойде си лъв. Да, ако днеска ни пусна пак лайф, мога да пусна утре. Така че да, желая ви приятен ден и всичко да е хубаво.